Коста Симта. Здравейте хора, аз съм Мони и днес съм решила да ви покажа моите неща на Виолета. Да, бях направила още едно видео с името нещата на Виолета, но реших да направя още едно с това и с три другото. Нека да започваме. Така, първото нещо на Виолета, което ще ви покажа, е ето това шкафче за бижута на Виолета. Ето го логото, пиано, самата Виолета и сърчица. Тук е за гердани, а тук е за гривни, пръстени и такива. Да, много як. Лично на мен много ми харесва. Така, следващото нещо на Виолета, което ще ви покажа, са чаршафите ми, обаче на които е легнало кучето ми. Така, горе-долу ще ви покажа. Ето. Да. Следващото на Виолета, което ще ви покажа, е ето тази закачалка и ето тази картина пъзел. Следващото нещо е ето това билетче, т.е. такова етикет. Другото ми е тази кутия, която е от онова шкафче, което видяхте преди малко. Ето. И да, кутийката съм си я запазила. Следващото ми нещо на Виолета е този гланц за устни на Виолета. Ето. Следващото е ето този парфюм на Виолета. Следващото отново е парфюм на Виолета. И също така има мечетка за коса на Виолета. Така. След това другото нещо, което ще ви покажа е ето това от един дневник на Виолета. Предполагам всички го знаете. Дневникът винаги идва с такова. Така. Следващите неща на Виолета, които ще ви покажа, са ето тук. Ето, както виждате, имам снимка на Виолета. И да, нека започваме. Първо ще покажа книгите ми или дневниците. Първият дневник е ето този, който доста хора го имат. Той се казва Твоя дневник. Ето. Години 10 плюс, както винаги, цена и 13,90. Да, просто ще го покажа набързо. Да. Следващия дневник е ето този, вторият ми дневник на Виолета. Да. Той определено предпочитам него пред този. Така. Отваря се така. Започва с ето такива. Тук съм писала. Няма да ви чета какво съм писала, понеже са лични неща. Тук е страница на Виолета. А иначе страниците са ето такива. Абсолютно всичките. Ето. И да. Ето го и отзад. И последния ми дневник, който наистина много обичам. Ето този, който ми е от вчера. Моят дневник 3 години заедно, сезон 3. Той е много по-интересен от тези двата. Почва с две лилави страници. Да, вече съм му правила ревю, така че няма да му правя ревю и сега. Просто ще го покажа. Има работи. Ще ви кажа
Тоест в предишното си видео ревю на този дневник казах защо е написано Мартина Штосел, така че може направо да отидете на другото ми видео, на миналото ми видео, да видите защо е написано Мартина Штосел, ако вече не знаете. Снимката, подписа и сега ще ви покажа нещо много интересно, които има хора, които си купуват дневника само за това. Главата "От нас за вас благодарим ви". Хорхе Бланко. Тук няма да чета, защото го четох в миналото ми видео. Диего Домингес. Между другото, това го има на плакат. Лодо, Мерси, Фако, Алба, Канде, Рджеро или Ру, Самуел, Никола. Той е Николас, не знам защо са го написали Никола. Тук са подписите на всички. Ако тези двата не знаете на кой са, може да отидете в предишното ми видео и да видите. Предназначено за вас. Тук е една обща снимка. Съдържанието, както всяка книга. 2 лилави страници и свършва. Любимото ми нещо в тази книга е главата "От нас за вас". Благодарим ви. И да, следващото ми нещо на Виолета е този пъзел, последван от този лексикон, тази кутия с балсам и парфюма, който ви показах преди малко. Той е с душгел. В тази кутия имам още неща на Виолета. Както вижте, дори самата кутия е на Виолета. Упс! Махнах капака без да искам. Да, изрезките ми няма да ви показвам, понеже са много. Направо ще ви покажа другите неща. Химикал. Огледало. 2 гривни. Тефтер. Стига! Албум. Фиби. Печат. 2 зелени, 1 розов и няколко гривни на Виолета. И да, това беше, хора. Надявам се видеото да ви е харесало и моите неща на Виолета да са ви харесали. Ако е така, може да дадете палче нагоре и да се абонирате за канала ми. И да, чао!